Здравейте хора, тук сте с Mountain Gods и днес ще играем Don't Starve Shipwreck. Don't Starve Shipwreck. Така. Ice Wilson ще играем. World. Добре. И понеже не си спазих обещанието да снимам на Don't Starve, днес ще снимам обаче най-новото му DLC Shipwreck. След малко идваме. 6 часа по-късно. И така почнахме, ето го. Nice selling. Thanks, man. ДФ. И почти всичко в играта е променено. Почти всичко. Имаме нов тул, който е мачете. После ще ви покажа за какво се ползва. Добре. Значи това е плажа, това е джунглата. С мачетето можеш да строиш бамбука и от него се правят лодките. Обаче не е за препоръчане да се правим базата, защото появяват се змии през нощта. Та, зимата в Шипрек е много гадна. Вместо да е нормална зима, то почват бури и... Уоу. Бури, торнада, такива. Постоянно вали дъжд и просто няма как да мръднеш от базата. И не трябва да я правиш ето по брега, защото на сутринта има прилив и водата стига чак до тука. Първо брадва. После това за киркане. Да, има и кокоси, които се ядат. Ето. И с тех можеш да плантнеш отново дървото. Ето. Флинт. Така. Сега трябва да експорна острова, за да мога да се избера перфектното място за база. Няма как да ги взема. Аре бе? Ето. Сега ще си направим ето това. 4 бамбук. Take that nature. Този остров е доста хубав. Няма маймуни. Охо, прасе има. Охо.
Ето ги змиите. Ай, прасе, давай. Save me. Майко, не бе. Тук има и Poison, който трудно се лекува. Затова гледам да ги избягам тия змии. Аре, бе. Така. И с... Ето къде до прасето ще си направим база. Ето къде. Перфектно. Омага. Ето камък. Той камък дава най-много. Готово. Ставаме и за Fire Pit. Къде отиде къщата на прасето, е? Къде си е? Ето. Ето. След малко ще направим и рафт. Може ли? Може да се куква. Ето я змията отгоре. Палм ли? За какво ми е? Не знам. Санд Касъл. Не. Само един път го направих и няма повтора. Няма смисъл просто. Няма пипата прасето, ей! Ой! Мамо! Бегай, змия! Това прасе ще се бие. Само да не умре. Може да си направим това. Това е нещо като раница. Опа. Не става демече. Haircut на дърво. Wilson, you're so smart. Ого. Ето я и нашата лодка. Почваме експорваме. Мали и докфиш. Ето такива вълни. Опа. С тях се забързваш. Обаче и ставаш мокър. Което е Уху! Супер! Някакъв кораб е потънал. Да са живи и здрави.
А и от тия вълни ти трошат кораба, обаче трябва да си срещу тях, за да те ударат. Тук явно има суша. Би трябва. Да. Опа, маймуни. Те могат да ни дадат война. Охо. И хора, това беше за този епизод. Очаквайте още шипрек и някои други игри. До другия епизод.